Здравейте, аз съм Шел Хекс и както виждам днес играме Rocket League и продължаваме с сезоните. В момента играваме срещу... Те с къде са, бе? Петите, така ние сме на второ място, така че... Добре работата, трябва да спечелиме и да се надяваме, че мамутите ще загубят. Имаме шанс да се изкачиме в ранглиста на първо място. Трябва да започваме! Да видим дали моят приятел, как се казваше този бе, Ада Сандаун, най-кадърният пич на света, ще ми помогне в този момент, така. Тимурка ни е на едно страхотно ниво, както виждате. Двамата наши бута топката едновременно. Спри се топко, леле мале! Пич! Съни! Съни! Евала, брат, евала! Мале, дано съм някъде напред. Е, отново не съм напред, бе, супер! Ох, къв е този късмет? Пази се бе мен, искам да си взема буста просто бе, пази се бе. Мен друго не ме интересува. Леле, пак ще ни вкарат бе! Леле, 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 защита сме катастрофа днес. Че и това е пълен ужас. Така. Но. Пази се бе. Аре бе мен! Леле, къде бих аз, бе? Ера се фака ми. И аз къде съм един много къде. Брат, спри да ме шиваш ти. Ти просто не си ми кажи, бе. ОМГ. Хубаво ми е. Нервно сега, вземи, ти ме изнерви. Айде някой да я набие, бе. Аре, бе. Леле, не. О, фак. О, колко близо бяхме тук до гола. Ох, останах прецакам. Не, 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 не. Изкара я, изкара я! Не, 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 не! Айсмен! Пака юмен! Край ще загубим тая май. First touch. И какво? Така, пичове, пазете се! Имаме цели 3 минути. Нищо не е загубено все още. Аре, не съм даун! Оф, мен! Добре, тука малко... Така, поспечелих време, обаче не трябва да печеля време, защото няма време! Пич, пази се просто, пази се! Пази се да ти покажа как се прави, е така се фака отбор. Уху! Добре. Връщаме се в мача, момчета. Да видим. Отдолу първи, бе. Проблемът е, че не съм... Пази се, бе. Трактор такъв. Добре, карайте се. Вие карайте се. Кой да пипне топката? А така. Сега едно поемане. Леко напред. Леко напред! Мен, не бе, какво? Защо пипаш тъпата топка? Гири, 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 как ме... А така, сега ще тупне мазно. Оооо, фака ю... Бум! Дайте напред. Бързо да си взема буста. Има 2 минути, менове. Извади ми я. Леле, хубаво. Хубаво. Ау! Избързах, бе! Фак! Найс! Край през кучите! Оу, не бе! Е така като ми я пипне някой от отбора направо... НЕ! Добре, гордо, добре! Я поех настрани. Някой от нашите защитници! Ера ти фака ми! Браво на мене! Минута и половина! Как бе? Край! Извади я! Извади я! Не от мрежата обаче! О, добре! Пич, пич, пич! Тук е леко казано мазал. Вече нямаме време, една минута официално.
Една тъпа минута официално. Не! Брат, защо назад, бе? Абе, ти... Кажи ми колко си прост. Край, загубихме. Това е нашия. Никога обаче няма да се откажа. Сън! Не! Айде! Влез! Влез, бе! Не, бе! Оооо! Това беше... най-гадното спасяване. 10. Загубихме, край! Фак, бе! Фак! Топката! Не трябва да пада! Край. Мачкам подитет. Нашите, бе! Браво, на четвърто място сме. Мамутите продължават да печелят. Добре, играме срещу гардианите. Следващата среща. Сега трябва да спечелиме. Трябва. Моля ви се, не бъдете такива ретарди. Не мога да печеля сам мачовете. Ох, а аз ги играя ни много добре така. Айде, не, стига, бе, как всеки удар, такъв ще ми някакъв шиван, бе. Ох, тия как се хлъзгат, не е истина. Хлъзгачи такива. Пиш, пази се! Добре, я напипах тая. Не! Мен... Нещо не мога да се разбереме. Пази се. А така. What? Не взех буста! Fuck you! Але, то как скочи дебилно... Айде! Оооо! Брат, ти си за затвора, бе, мен. Ти си честно за затвора. Как ще изпуснеш оттам, бе? Добре, бе! Гледай, то с кое беше изпуснал. Тук се получава малко по... дълготрайно разиграване. Но... О, не! Това кое е вратата, лошо. То не е във вратата, обаче нашите ще си го... направят така, че те е във вратата, просто... Сериозно! Сериозно! Е, няма такъв нападател като мене, бе. Така, навътре. Добре, тия си помагат, ама... помагат на нас в същото време. Айде, мен. Дай, бутния! Бутния! А така, а така! А така, а така, а така! Добре, да, ама тука трябва да има... Абе, вие сте... Айде, във вратата ли? Във вратата ли? А! Yes, бе! Дале! То как те закова? Охо! Добре. Fuck you! И тебе също! Ох бе, те винаги я целят. Животни такива. Не дейте. Лош, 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 не дей бута. Пич. Дай ми да я закова от тука. Ма вие не ми ли вярвате, че ще успе? Ау! Поне него го заковах на място. Не успях топката, но... не го успях да го закова. Така, брат, да, така, напред. Напред. Ти сега ще бутнеш на тука и аз полата лисица ще... Ау! Ще я изкарам много мазно. Ай. Пич, ти наистина ли си повярва? Опа. Аз ти просто ти правя, той наистина си повярва.
Само му вдигам самочувствието. Ех, къв съм, бе. Е, брат, ако я извадиш, ако я извадиш... Но според на... Ама... Пази се! Пази се! Пази се, бе! Мале, колко си... За първ път ми се случва да забравя да си изключа телефона. Поне звука му да е. О, фак. Остава тука, бе. Минута, мале! С минимална разлика ли ще бием, бе? Това е мати мизерното. Ние по-добре да загубим така. Така много мраз да печеля с по 1-0. Някакво... Ох, какво направих, бе? Без как обърках копчето. Ох. Забрах кой ми е предницата, кой ми е задницата. Просто евала. Не! И това се води за спасяване. Пичуе! Оу, yeah! Ай така се прави контратака и 2-0. Проблемът е, че предната игра с гуйка много тъпо. Не трябваше да се стига до тази глава. Първи съм! Ех, как си знам, типът и подред. Еми, GG. Просто няма шанс вече да ни бият. Ей, сега ако ми дадат за хеттрик. Сега ако ми дадат за... Ей! Не ми дарохте, вие изроди такива. Все тая. GG. Yes! Получих някакви... И тук... Еми! Четвърто място. Стараме да гледам класирането, хора, но какво да ме правя, поне съм в... Топ 60-та. Та това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така харесал, оставете ми коментар и се молите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен. Ще си видим следващия клип. Чао!